Сигурна съм, че не мога да го покажа хубаво. Обаче, what is going on? Изглежда като пожар. Изглежда като... What is that? What? Изглежда unreal. Изглежда супер странно. Облаците насам и всичко е добре, обаче това е... What is that? Изглежда се едно, че има супер много мъгла. Всъщност няма мъгла. Това е, което виждате, е светлина. И всичко е... Жълто и оранжево е супер красиво. Добро утро, добри хора. Аз съм Лора. И сутрешния оглед трябва да се случи. Днес е много слънчево, почти няма вятър, which is amazing. Има някакъв вятър, сигурно го чувате. Ох, излязох да си пия кафето на двора. Исках да ви разкажа за къщата. И това, което всъщност обещах в предното ми видео, което не можах да изпълня в тази седмичното видео. Затова ви правя бонус видео. Като ако вървя по главни стъпки, продадохме апартамента в Пловдив, който беше близо до гребна база. Беше много малък, 65 квадрата. И всъщност с парите от продажбата на този апартамент успяхме да си купим къща тук. Къщата струваше в евра, струваше към 38 000 евро, като къщата е на 2 етажа, виждали сте я всички. На 2 етажа къщата, втори етаж има само 2 спални и баня и туалетна, първи етаж има спалня, кухня, от другата страна има вход и всекидневната, където е камината и всичко. И да, 38 000, после купихме кола за към 7 000. И в Суидън има такова правило, че можеш да се преместиш да живееш тук и да ти дадат, нали, шведското ЕГН, персон номер, ако си self-sufficient, ако можеш да се издържаш за 1 година, като условието е 18 000 евро на човек. И всъщност апартамента в Пловдив ни покри всички тези разходи и затова успяхме просто да се преместим. Затова горе-долу аз все още стоя без работа, имам някакви почасови работи, да кажа, в смисъл не е къде не влизат пари, ама нямам, нали, постоянна работа и голяма заплата. И мъжът ми сега вече няма да живее тук с нас, защото има вече голяма заплата и съответно вече на година и половина по-късно, дълбайки тази купчинка, която беше се получила, горе-долу бяхме накрая и да. Така че това, което обещах, сега го изпълнявам. Така успяхме да си купим къща. А си купихме тази къща, защото просто мисля, че границата ни беше 40 000 евро. Къщата да струва 40 000 евро. И аз исках да живеем някъде около 2 до 3 часа над Стокхолм, което просто там има къщи за 40 000 евро, но те не са оправени, не са с готова баня или нещо не им е наред. И просто нямахме възможността да купим и да седим и да оправяме. Искахме да я купим и да живеем вътре, директно да се нанесем. Включително много често къщите тук ги продават без мебели. Съответно, просто по съвсем голяма случайност тази къща имаше 2 легла, имаше една маса, имаше диван оставен
и няколко стола. В смисъл, имаше къде да се живее. Най-вече леглата. Имаше 2 легла. Имаше детско легло и имаше... Ние си носихме детско легло, да е от България. Но имаше 2 легла и голяма спалня. Което... за 38 000 евро. Come on! И така. Това е... Това се случва... Сигурно ще седна да някой ден, когато мога по-подробно, да разкажа всъщност за самия процес на купуването на къща, на бидовете и така нататък, но това сега е едно бонус видео, което просто исках да си изпълня обещанието, защото така много ме гложди отвътре, че не си го изпълних вчера, като качих видеото от снощи. И да, Зора в момента е вътре и си гледа клипчета. А пък аз си излязох да полея цветята, защото днес ще е доста топло. И искам да им дам така сутрешна сила да издържат за целия ден.